Дъгата е едно от най-красивите природни явления, което се появява, когато слънчевата светлина преминава през водни капки във въздуха. Когато бяла светлина навлезе във водна капка, тя се пречупва и разделя на различни цветове поради процес, наречен дисперсия. Всеки цвят на светлината се пречупва под различен ъгъл, като червената светлина се пречупва най-малко, а виолетовата – най-много. Светлината се отразява от задната част на капката и излиза обратно под специфичен ъгъл от около 42 градуса за основната дъга. Понякога можем да видим и втора, по-слаба дъга над основната, която се образува, когато светлината се отразява два пъти вътре в капките. Класическата дъга се състои от 7 основни цвята – червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, индиго и виолетово. Всяка водна капка във въздуха действа като миниатюрна призма, допринасяйки за общия ефект на дъгата. За да видим дъга, трябва да сме застанали с гръб към Слънцето и да гледаме към водните капки във въздуха под ъгъл от около 42 градуса. Дъгите са временни явления и продължават само докато условията на светлина и вода във въздуха са подходящи. Въпреки че всяка капка създава пълен спектър от цветове, ние виждаме само един цвят от всяка капка в определен момент.